Прати го до вечера. Айде де! Ами я няма да мога да изкарам моторетката един, да изкарам и тук да го звъним, кажете, да го дръпам. Ман, мога да дръпам. Що не мога да дръпам? Глупости. Паната, бак се. Едно е и жето закопано и едно да го е бил посияка. Седни отзади и се пущи с него и виж какво прави. Ой, искаш да шарат на една страна и аз съм готова да падна. Къде е я, че се пущи тук с него? Що бе? Ти седни! Дигни си краката! Ти си дигни краката! Къде да ги сберем, а? Айде, ма, тримата! Да, разлабено. Не да управлява, какво трябва. Ама виж! Янка, работи чист. Айде. То пък аз управлявам. Айде. Айде, бе! Айде ти! Става! Аз чекам тебе, бе! Айде ти! Абе, Сашко, не е така, че ти щупи крака, бе. Абе, ти нормално не си, бе! Добре, че го не пусна! Хайде се мръдам си хвърли! Ай, он да не видиш по време. Он вижте въртинат! Какво тук, бе? Бегай, викни оня да го не удари оня с това. Какво се качи? Ти ще изгуби имам бутилка. Абе, що се качи така, бе, татко? Изкопа си парзалката, бе. Изкопа си парзалката. Абе, що? А тук помниш едно време какви работи имаше? Епа цимента беше целия. Ама не къде си? Но дървото го бутна. Имаше влакчета тук, едни работи, други. Ай. Те тук седехме и но беше къде по-големи травчета и по-тако. Седехме и играхме карти. Нека го фанал цимето, бе. Що се качи така? Що не мам, ти виж какви са ме покупки? Какви са, па моите са също. Как ти са същи? Слягаш къвзалка, ела дай моите бутилки. Ето! Ама ти що се качиш остро? И как остро се качи? Вижте и оттам се мога се качи. Вижте и по-нюх се качи. Така, гледай, чакай да отиде. Изпира пак. Няма да свиваш насам. Представиш си някой голем баир да пушки. Ти фърли още един път, така ли?
Нате. Бъди! Ей, Ей, къде той не влезна? знае, отрави. Бъди! Айде бе! Айде, ме! Ай! Айде бе! Не знали, оле, зла.